Още на 27 май Общинския съвет на Видин прие декларация до Министерския съвет, до Министерство на транспорта, до МВР, до Окръжна прокуратура Видин за скандалната ситуация с един паркинг, който е на Дунав мост 2 и задължително се отклоняват всички тирове да минат през него и да платят 25 евро за чуждестранните водачи. Светофар се действаше за това нещо. Червена светлина към моста, зелена към паркинга. Нямаш право да стоиш на пътя, съответно отиваш директно към паркинга. Към днешна дата имаме нова скандална ситуация. Шофьор на камион сигнализира, че е заплашван. Камионът му е бил счупен от служители на въпросния буферен паркинг край Дунав мост 2. Според водача причината е, че не е влязал на паркинга, а е решил да продължи към моста, каквото право на придвижване е един от принципите на Европейския съюз за свободно придвижване на стоки и на услуги. Само, че в страната ни, заради ненамесата на властите, такова свободно придвижване всъщност нямаш, ако не платиш на въпросния паркинг. Как така е допуснато? Кой позволява да се владее границата от частна фирма, свързана и с подземен бос, според публикации, вече и в чужбина? Да видим повече от Биляна Борисова. Виждате, това от ретници е струшено, предна дясна броня. В края на юли Димитър пътува с камиона си за Естония. Наближавайки Дунав мост 2, решава, че ще продължи напред, а няма да влиза в частния буферен паркинг. В този момент срещу мен изкочи един автомобил и три скутера, които ме насочваха задължително движенията си към някакъв паркинг, който бил задължителен. Той обаче ги заобиколил и продължил по моста, като се наредил на опашката с тирове преди границата. След като паркирах, забелязах, че белия автомобил, който заобиколих, е спрял до мене. От него излязоха две добре сложени мускулисти момчета и се нахвърлиха върху кабината с ритници, пословни и крясъци. Опитали да му свалят и регистрационния номер, който, може би, искаха да изхвърлят в река Дунав, за да не мога да продължа, тъй като не съм се подчинил, не съм изпълнил тяхното нареждане да спра на паркинга. От позиция на Министерството на вътрешните работи до Нова телевизия разбираме, че преминаването през паркинга не е задължително, а служителите на паркинга нямат право да отклоняват движението през него. Задължително ли трябва да влезете в буферния паркинг? Задължително, да. А защо? Ами, нямам си ни идея. Просто ни задължава да влизаме. За Министерството може и да не е задължително преминаването през паркинга, но друг клип, изпратен ни от наш зрител, показва, че мъже, облечени като полицай, стоят на пътното платно преди входа на частния паркинг и насочват движението на камиона през него. Бягай, ще буснем, ти ут ли си, бе? И също според позицията на вътрешното ни министерство няма знаци и маркировка по прилежащата инфраструктура към мостовото съоръжение, които задължително да насочват превозните средства към паркинга. Преди буферния паркинг обаче има светофар, който свети червено за тежкотоварни автомобили, които искат да продължат към моста. Отделно има знак, който забранява престоя на пътя и на практика трябва да отбият вдясно към буферния паркинг. А кой ви казва да минете през буферния парк? Ми, принципно, тези момчета с мотора спират. А с какво право? Нямам идея. Преминаването през паркинга се заплаща. 15 лева за български камион и 25 евро за чуждестранен. Паркингът е собственост на Данубия Логистик Видин ЕООД. Това е някакво изнудване за пари, тъй като през Дунав мост 2 минават минимум около 1500 камиона на денонощие. Може да се направи сметката за какви пари става въпрос. Има ли го това нещо някъде нататък в Европа? В Европа не. От фирмата, чиято собственост е буферния паркинг, отговориха, че техни служители не са гонили и не гонят камиони по пътното платно. Според тях служителите им стоят на пътната връзка на паркинга с цел разяснение за услугите на обекта и не задължават никой да преминава през новия паркинг. За Здравей България, Биляна Борисова.